Почистваща течност като универсален продукт. Вземете Clean универсален. Clean Universal може да почиства и кухни, прозорци и други неща. Най-добрата универсална течност. Малфикс, мекички пеленки. Обикновеното поле, което ще ви накара да се чувствате много добре. Но е с бисквити Кристал Ти. Следващите 30 секунди ще чуете информация, която ще ви помогне да се избавите от болката. Силната и остра болка може да бъде победена от достатъчно силен лек. Диклак съдържа максимална доза диклофенак, достъпна без рецепта. Диклак концентрира своята сила директно върху източника на болка. Диклак – максимална сила при болка. От Сандос. Лекарствен продукт, съдържащ диклофенак. Без лекарско предписание за възрастни и деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Миете ли се? Етечен прах PRSIL с температурен активатор. Спестявате до 15%. Използвайте сутрин Лакалут Актив срещу кървене на венците и парадонтит. И вечер Лакалут Флуор с органичен аминофлуорид, който се свързва за секунди с зъбния емайл и го прави устойчив срещу кариес. Лакалут 2 в 1. А сега с подарък – огледалце за зъби.